Здравейте! Отново, както обикновено, снимаме клип на Minecraft Pocket Edition. И днес тук патрона бъде до мен. Добре, излязох си спокойно. Чобиен се, Ако е важно. Май ще спра клипа направо, докато събера 6 айрон за една желязна. Или пък не знаемо. Защо аз може и в следващите клипове да се разкрием. Здрасти. Добре. Добре, също не избяга. Хайде, Прашко, ти ще живееш с наш скромен живот. Скромен и хубав живот. Давай по-бърже. Давай, Прашчо. Давай. Така. Готов ли си, за да влезеш в нашия прекрасен и удивен дом? Бързо! Аре бе! Проси! Тук трябва да бъда. Добре. Взе, а така, още насам, още. А така, тук влизаш, тук. Може, а така. Не, няма, не. Мале, не. Прасето ще избяга, сигурно, 100%. Спира се. Разчощо си, боже. Ето. Не съм си пуснал интернета. Да, май. Така вече е пуснат. Добре, Прашчо, май ще стоиш тука. Така сега третия. Не тука. Добре, патрона Б. Не ме